Ние продължаваме темата. След отстраняването на лидера на Хамас, котировките на суровия петрол тръгнаха нагоре. Как ще се отрази това на пазара на горива и в България? В студиото е Светослав Бенчев, председател на Българската петролна и газова асоциация. Здравейте! Добро утро и на зрителите на Нова Нюс. Вчера, когато си тръгвах от телевизията, около 21 часа беше това, проверих котировката на West Texas Intermediate. Беше скочил с 4,15%. А Brent с 2,66 до 80.72 долара. Очаквате ли този тренд да се задържи и през днешния ден? Той вече се задържа, тъй като докато влизах в студиото, погледнах с момента цената на Брент е около 81 долара за барел. 81,50. Има, сега и проверявам още, отново. Още повече значи нагоре. Ще продължи този тренд още известно време, защото това е една застраховка на търговците на суров петрол, че в случай, че нещата тръгнат на зле, те ще бъдат застраховани с тази цена. И тази застраховка горе-долу варира в рамките на 82-83 долара за барел, поне според мене, което не е кой знае колко голямо поскъпване, защото в крайна сметка преди около няколко дни... Спомняме си дори 100 долара преди години. Не само, до преди няколко дни цената беше 77-78 долара за барел, всъщност най-ниското ниво от 7 седмици насам. Mm-hmm. И в този смисъл, ако тази ситуация не се задълбочи, може би ще оставим на тези нива. Но има и друг въпрос. Тук виждаме и в Венецуела какво се случва и там има една несигурност. Венецуела е един такъв заместител на петрола, който идваше от Русия отпреди. Знаете, да, да, обаче той е много тежък този петрол. И така, не, аз говоря, му е много голям. За, не за нас, разбира се, за останалата част на света. Става просто, това беше един допълнителен източник. Само да кажем, че Венецуела е в топ 3 на държавите с запаси и залежи на петрол. Точно така, но те пък успяват да извадят Русия много малко. Защото пък няма технологията и бяха под санкции, но все пак са някакъв източник на петрол. Та тези общо взето неща са, които ще влияят на пазара. Сега сутринта прочетох също така, че и Русия ограничава износа си на готови горива, за да запази вътрешната си консумация, което също така ще повдигне цените. Руския износ най-много да притесни китайците и индийците. Ами то това не е малко, защото тези притеснения от Индия и Китай, в крайна сметка те трябва да купат тези количества от другаде. Тоест тези други количества, които са на международните пазари, които в крайна сметка могат да отидат или в Съединените щати, или в Европа. Така че всяко нещо, което се случва на глобалните пазари, се отразява, разбира се, и у нас, и в Европа. Как ще се отрази това на българския пазар? Без, разбира се, да предизвикваме някаква паника, защото си спомняме, имаше един слух по социалните мрежи, хората извиваха някакви опашки по километър, за да зареждат 20 дни. И зареждат в найлонови пикчета. В найлонови пикчета, да, и в снаксове такива. Много смешно беше тогава. Очаквате ли нещо подобно да се развие? Имайки предвид, че и летен сезон, а в летния сезон обикновено търговците се изкушават. Изобщо не очаквам подобно нещо. Първо, защото казах, долар петрола беше на най-низките си нива. Второ, трендът трябва да бъде постоянен. Аз това съм го казвал многократно, но трябва да бъде постоянен в рамките на десетина дни, за да усетим някакво колебание в цените в страната. Аз смятам, че ако конфликта не се задълбочи на тези нива, които са около 82-3 долара за барел, не смятам, че дори ще има някаква промяна по бензиноколонките. Но нека да видим, разбира се, защото всичко е възможно да се случи. Слушах експерта преди мен. Наистина, ако ситуацията се задълбочи, надявам се, не, може да имаме наистина някакви отражения на цените на горивата страната. Но поне за момента не. Да, сега обикновено, когато става въпрос за Иран, прокситата, той, господин Божилов, спомена хутите в Йемен, но те започнаха отново с пиратските си нападения. Този трафик в Ормузкия проток може ли и как се отразява на търговията на петрол? Това, което хутите правеха и правят към настоящия момент, вече е отразено в цената. То не представлява някаква сериозна заплаха. Сериозната заплаха може да дойде по две направления. Първото, ако има конфликт, в който е замесена държава, която е производител, в случая Иран, или ако Иран реши да така направи някакви действия, да предприеме някакви действия в Ормузкия пролив. Например, да го затвори. Mm-hmm. Тогава цените наистина могат да скочат рязко, дори с 10-15 долара за барел. Но не мисля, че това ще бъде допуснато, особено в ситуация преди президентски избори в Съединените щати. Смятам, че те ще направят всичко възможно това да не се случи. Да. И сега, малко за горивата на българския пазар, за рафинерията. Преди време, когато темата за приключването на дерогацията беше много осезаемо застъпена в политическия диалог, се говореше, имаше едни катастрофични сценарии, че едва ли не, като приключи дерогацията, бензина ще свърши по колонките или ще стане толкова скъп, че хората ще минат едва ли не на камили, на коне, на катъри. След цялата тази история и липсата на голям скок, оказаха ли се безсмислени тези, как да кажа, катастрофични сценарии? Значи катастрофичните сценарии към един момент бяха верни.
Катастрофичните сценарии в началото, когато дерогацията се прие, защото виждате какво става в момента в Унгария и Словакия. Когато се спре рязко притока на петрол, без да имаш други източници, ти просто няма как да осигуриш рафинерията си. Подобно нещо щеше да стане, ако и дерогацията в крайна сметка беше така прекратена в рамките на 3 дни, 24 часа и 48 часа, които имаше. Давате пример с Унгария, но те получават петрол само по тръба. Де-факто това, което ние имахме от Новороссийск до Бургас, беше една практически тръба. Черно море, затворено море. И сега, като я няма тази на практика тръба, нещо променя ли? Сега рафинерията работи без да има дългосрочна сигурност. Тоест, тя работи с това, което успява да намери на пазара като танкери, с договори, които има за кратък период от време. Няма онази сигурност, която имаше. И времето, което беше дадено, за да се премине плавно от период с дерогация, без дерогация, крайна сметка ни даде възможността и даде възможността на рафинерията да се организира и даде достатъчно време това да се случи без затруднение на пазара. Да, имаше опасност в един момент, нали? Това беше очевидно. Да, защото имам досаден навик винаги да гледам сайтове, какво се случва точно. Вчера цената на бензина в обичайната електронна платформа 31 юли за А95 беше 2,64. И сега видях миналата година 31 юли 2,63. Така? Нищо. Тоест нищо. На 11 февруари също е била 2,63. Ма когато няма нарушаване на пазара, когато няма някакъв сериозен проблем, очевидно, че цените няма да се различават толкова много. Mm-hmm. Крайна сметка, това е една напълно нормална ситуация. Но аз и друго искам да споменам. Не толкова международната ситуация оказва някакво сериозно влияние върху цените на горивата. Административните мерки, които държавата налага, също дават възможност цените да се увеличават безмислено. И ще ви дам пример. Ето, ние трябва да въведем сега касовите си апарати към еврото. Mm-hmm. Имаме желание със същата промяна да се направи електронна фискална касова бележка, която да махне хартията. Да, има такова предложение, между другото. Има такова да го получаваме предложение по приложение на телефона, да нямаме хартиени бележки. Точно така. Всички бензиностанции ли могат да го направят това? Всички могат или да го направят, големи? Ако народните представители го приемат. Проблемът е, че отново чувам, че има някакъв проблем и че това няма да се случи. Защо е въпрос? За да можем ние два пъти да преминаваме на едно одобряване българското метро, което варира от 20 до 40 хиляди лева без инсталацията на всеки обект. Защо ние не можем да го направим сега? Аз не мога да разбера. Ето това са наистина нещата, които казват влияние в цените на горивата. А колко ще струва тази система за електронно получаване на бележки, касови бележки? Колкото и да струва, това е инвестиция, която ние сме готови да направим. Въпросът е да не я правим. Има значение за малките бензиностанции. Дали това не е подход големите да убият малките и да им вземат пазара? Не, защото това ще остане опция. Тоест, този, който желая да го прави, ще го прави и ще издава електронна фискална касова бележка. Този, който не желая, ще продължи да си издава фискални касови бележки на хартия. Това е вашето другото предложение, защото в предложението, внесено в парламента, се казва, че само с електронни фактури за използване на електронна система с фискална памет. И в предложението, доколкото ми е известно, търговците, нали? Колкото ми е известно, също е опционален вариант, като се погледнат всички текстове, които съществуват в закона за данък добавена стойност. Просто това е да се даде една опция, за да може да се прави, което би било от полза за всички. Добре, ами ще проследим, разбира се, какво ще се случи. Пак ми е любопитно, наистина, за всеки е по-удобно да получава на телефона си. Това, значително което по-удобно е, но вече две години ние не можем да направим тази инвестиция, да стане по-удобно и за нас, и за клиента, защото просто няма и все пак колко ще струва? Примерно, ако имате 10 бензиностанции. Зависи. Това наистина зависи. Не мога да ви кажа в момента числа. Да. Добре, ще проследим. Идеята е, разбира се, да се облегчава живота на всеки един от нас като потребители. Благодаря на Стоян Бенчев. Ние продължаваме нататък.